Хора, аз съм Спекнас и GBG и днеска ще играеме Happy Wheels. Така. Да започваме. Ай, вале, майка филай. Интересно ниво. Да, готино ниво. Хора, извинете просто. Това не ми се гледа, как някакъв човек ще ми лети с половин час. Оба, сбърках бутоните. Опа. Така. Не! Гатичо. Надолу. Гати, аз не мога да скокна най-лесното нещо. А, разгеле. Але! Але! Ама, значи. Уу, ще трепеме. Просто ми заби, трябваше да го пусна ножа. Чао! Адиос! Вау! О! Прав себе флип. А, за малко. О, пого. Опа, опа. Така, сега ми останаха само зедните. Опа, точно в главата. Сега тая малката как се очаква да я оцеля. Малко трябва да съм... Вау! О, така само малката ми остава да я бия. Някак си искам дядо Коледа, трябва да го закача и с него и малката да се отиде. Ох. Вау! Надолу. Пускам. Ау! За малкото трябва. И последен опит вече. А, не мога. Това ниво е много трудно. Спайк не е направил такива дела. What? Ето с който.
игра.